Здравейте! Неотдавна в Лондон бе създадена благотворителната организация Kids Care от Деси Ламбина. Целта на организацията е да помага на деца в България, които са лишени по една или друга причина от родителска грижа. При нас днес е председателят на Дружество Съучастие, Дружество с неправителствена организация, който любезно се съгласи да сподели някои аспекти от тяхната работа. От кога работи вашата организация и какви са целите й? Ние работим от 1997 година, но през последните няколко години набираме скорост. Работим предимно с рискови семейства в ромска общност. Разпознавайки проблемите на децата, които са в институции, постепенно се насочихме към набиране, обучение и подкрепа на приемни родители. Да. Какви конкретни резултати бихте споделили с дарителите от Kids Care? За последните 5 години, всъщност 5-те години, през които сме работили с приемни семейства, ние имаме над 100 деца изведени от институции. Като за около 60 от тези деца ние сме намерили трайни решения чрез осиновяване, реинтеграция, т.е. завръщане в своите родни семейства. И това за нас е, и всъщност няма какво да се притеснявам да го кажа, че в България такъв резултат няма на друго място, в друга община. Да. Какви конкретни проблеми и от какъв характер срещате във вашата работа? Проблемите естествено са финансови, защото ние си мислим, че колкото повече пари имаме, толкова по-бързо ще набираме приемни семейства и ще ги подкрепяме. Те са финансови, но има, разбира се, и проблеми свързани с нагласите на хората. В България все още хората от българската етническа група не приемат ромските деца. Много е трудно и затова ние много трудно достигаме до български семейства.